Hey Jude. Так му ще кажа, че е пиян като гъс, ама го прекъснах. Take a sad song and make it better. Сега се кричало. Remember. I'll remember текста and make it better. Покажи език поне на камерата и това е. Ladies. Again. Again under the lights. Ladies. It will reach your internal organs. Want it. So. Така, гледайте, дами и господа, педераза. Тук ще съм му налял 20 грама водка, 6,5 сутринта е. Тук, както виждате, има 50 грама водка и сте още 6,5 сутринта. Така, на здраве, педерас. На здраве. Той няма да глътне нещо, така че няма какво да го снимаме. Ето на мене, 6,5, вече далеч над половин литър алкохол, няма идея вече колко. На здраве. И аз съм на половин литър алкохол. Повече от половин литър. Ти си на здоровие. половин метър хуй.